Здравейте, аз съм Crazy Marvin, здравейте маняци. Това е моят survival, с който ще оцеляваме аз и Балели. Това ще е с LAN сервер, ето отваряне на локална мрежа, извинявам се, не мога да говоря много добър английски, опитвам колкото мога. Така, сега заберем дърво, събрах се 3 вълна за мен, Балели самичък се си намира вълната. Тук сега, както виждате, тук ме сложим къща, ще направим един лост. Така, работна масичка, работна маса, така, малко дървета, малко, така, кирка, ето има камък, готова е, ето и мина имаме, спалили, наистина е готова, тук ще ни е къща, ето това ще е къща, място, what the fuck. Ще събера 6, имам за... Сега да уточня, Балели е мой брат, той сега отиде там, не знам си къде е, след малко се върне. Няма да говорим по скайп. Събираме фиданките, да може да имаме още дърво. Сега. Събирай. Събирай. Така. Първият клип ще е без Балели, втория ще е с Балели. Мисля това да е към 20 епизодчета. В един ден ще снимам по 2 епизода, но да. Ще ги качвам наведнъж. Ма не в един клип 2, ами в 1-2. Нека го обработим. Имаме дърво вече. Така. Фиданки. Още дърво съм забравил така. Още фиданки. Още една. Тук ще засада една. Тук. И тук ще засадим една. Тук. Ще толкова си фиданки. Така. Тук. Така. Точно. Тук ще оставя място за портите, където влиза камината. Нашите прозорци ще са към небето. Към небето ви казвам, че ще са прозорци, за да може да виждаме поне нещо.
остана. Така. Така. Коя минута сме? 7 минутки. Уха, колко виданки. После ще ги се съждаме. Сега праснати нити, после другите. Стейте направо към работа. Хуп. Скачаме в бездната. Няма ми стигне, не знам. Тук имаше в нашата пещера. 9 торча, yes. 9 торча. 9 въглища. Все. Така. Iron. Yes, bitch. По-късно ще отида да го взема. Той там ще седи. Въглища. Така, Валелия тук може да каже здравей. Здравейте! Така, той сега, докато включи компютъра, да го изчакаме. Така. Още 9 въглища. Така.
паузирам, докато стана стъклата. Нали тук върнах се, нали Крейзи Марвин се върна. Той Балели се върна. Пясъка свърши. Стъклата още не са готови. Тъпа, тъй. Защо Балели? Ами не пишеш моето име. Защо моето име? Защо твоето име пишеш? А не пишеш моето. Умник. Така. Той сега влезе, ето го. Са пак ли пиша това? Няма да ви отговарям. Другия път инкогнито ще. И не се спряха. Ми ще изчакате клипа да спря. Тук в един чат. И аз пък чат. На дискусия съм се добавяха. Пишем цял ден. Така. Ето, почти свършихме къщата. Защо с толкова... Даже не пишеш името ми правилно. Чакай малко. Тъпа. Хикс. Crazy Marvin. Хикс. Окей. Ти дори сравня не си знаеш името. Бягай, бе. Ей! Манджа. Бягай откъде, хубот. Ако ми взимаш камъници. Нати малко камъни. Ще направиш неща. Чай ти дам една пръчка. Да, аз не че ли се правя? Чакай. Нати 4 дърво и едно още необработено. Да си направиш там. Чай, че взех. Необработеното е. Кои? Ай, сал, че си прави къщата. Къща? Не къща, извиняй, обърката. Бягай от тука. Бягам. Скочи сега тук на тези блокчета. Ти чопора си. Вълна само за мен има. Чуля? Вълна за тебе. Съжалявам, не открих. Неуспешен опит. Вълците ме изядах. Пати му къщата аз. Така. Говори малко те хората да чуят то. Какво? Свърши дървото! Идва имам брадва. Бягай, аз имаме. Миндил, не ми отсечеш тук сега моите фиданки. Де само отсечи фиданките да паднат. Ще отрежа главата и тилкич. Аз какво да правя? Не лиши се сечи дърва, ако прави. Сечи дърва, сечи. Тук наблизо до къщата ли? Мине на 30 км. И за какво чупа с... Бе, да ти се вземи дявол. Тук да ти се вземи. Така. Ето. Майка му стана мишка. Тук ще е моето легло. Ей, той гъл, виж. Добре. Ей, тоя! И табелка за тапанарите ще насложа. За тебе. Не, пускам се. Шумни хлопе. Тъй до мен едно стъкло ще си сложа. Така. Чакай да може да се различа. 14 минути. В последните минути ми ще се включва. Аз имам за айрон. Защото знам къде има. Ето го е. Намерих го. Браво. Пак и точно две, бе. Бе. Да нищо не ми става. Още. Бе, то с айрон где се взима. Направих един стак дърво. Оха. И още 18. Към свърши ми кърката, тя ръката ми са. Някой ма цапна. Бе, къде виж, аз съм в мината, ева. Човече. Ние сме компютър до компютър, защото сме братя. Ама ти бухваме, къде ти мина? Ние сме имали две врати, аз съм се едната друга мина. Чай, тук сега слизам надолу. Тъмнотите на драка.
Аз де се изсолеха. Няма и айрани тук. Абе, тези хора какво им става? Няма да ми отговарям. Сега гледай ми пипня айран, ще бия. Няма. Спокойно. Скина ти отбой и ще го прибия. Аз Така. съм каменен меч. Той и аз. Я паскам се, няма още да ще би. Няма да би, бе, пати. Абе, бягай. Ай, Коло, няма би. Бягай от тук, Колю терориста. Абе, по-добър съм от тези джамповете. Много смешно. Кой го каза? Аре да направим някакъв страя. Джампи. Го? Сидиш долу. О, да не съм те. Да направи? Не! Чест. Не, аз ще направя. Тук аз да се направи на мен. Не направи се. Ей, пипилата ми става. Ма нямаме рой с него. Издай, не ми стигна дървото. А мен ми стигна. Не ми стигна за два, бе. Ами аз пък имам два. Само ми изчезне нещо. Но да, или пък на мене. Така, благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим пак отново във втория клип. Във втория нали, епизод. Дано епизода ви е харесал. Още финанки. И, нали, благодаря, че ни гледахте. Ние бяхме... Аз бях Crazy Marvin. Дължина на Crazy-та. До нови срещи.